Здрасти, хора, пак съм аз. Ще карам днес тази кола. Кажете, марката е Рено. Рено. Ето го марката, Рено. Тя дига до 240. Не. Ето това. Тя дига до 240. Добре, да се навиете. Снимаме това. Ще снимате? Това е някакъв магнет. И това е такова. Нема къде, затвори. Това е едно и някаква си пет. Хора Манчо, момче! Това е от нас, хора, и пристигнахме. Чао ви!